exclusive online partner of the WSOP Europe. Това е на гласата футболистите, говорите ли с тях, така самочувствие настроение? На гласата винаги е добра преди всеки матч. Моето желание е тя да бъде такава и по време на срещата, която е единствената контрола преди започването на първата официална квалификация в Подгорец. Говорят се доста сериозна тренировка вечера, с доста тичане. Притеснявате ви температурите, които ще бъдат там? Температурите, каквито и да бъдат, са еднакви за двата отбора. Що се отнася до вчерашната тренировка, направихме една възстановителна такава след изиграните срещи от пилото от вътрешното първенство, така също и на играчите участващи от шампионатите на други страни. Така че това беше нашата цел. Днеска ще проведем една тактическа тренировка в Сараево, която ще бъде и подготовка вече за мача в сряда. Всички футболисти ли са здрави, освен тези проблеми, които имахте до сега? Аз лично не съм запознат за някакви сериозни проблеми. Има, разбира се, винаги след мачове дребни оплаквания, които заедно с доктора обсъдихме, но не считам, че те са значителни и важни. Exclusive online partner of the WSOP Europe.